обичам много да разкривам за себе си, за личния ми живот. По-скоро се знае за него от приятелите ми около мен, от театралите, с които се срещам, но не обичам да го показвам. Аз се формирах като личност в Казанлък. Даже много пъти казвам, че това ми е като роден град. И имах възможността да уча при много добри преподаватели, които ни учиха на колектив. Ние бяхме един клас от 16 човека, които и до ден днешен сме като братя и сестри. Там се научих на естетика, на дизайн, да познаваш проблема, творческия проблем и от художествената страна, и от техническата. Там почнах да свира на китара, имах група, спечелихме конкурси и там фактически беше и първата среща с професионалната музика. От рока стигнах до операта. Първото представление, което съм гледал, беше в София, Дон Карлос, операта. Може би съм бил на 22-3 години. На балет бях ходил. Редовно минавах пред музикалния театър и виждах афиша Цигански барон. И ми беше много интересно защо Цигански барон. И така, и вече като влязах в консерваторията с пеене, този театър беше театъра, в който аз от втория курс започнах да посещавам репетиции. Ходех и в операта, но тук ми стана по-интересно, защото освен пеенето имаше и доста сценични задачи за артистите, диалози. Някакси театър почна да има, да имам потребност от театър, не само от пеене. Единствена жена света, само така сота е тя. Не ли сон, не ли блян, лице снага, очи коса. Аз бях много близък с Никола Николов, защото в академията преживях една криза вокална. Тоест, как да го обясна, може би и затова се разделихме с професор Карапетров. Винаги сме останали до последно приятели, но виждах, че някакси не мога да разбера това, което ми казва. И отидох при Никола Николов. Пеещия учител, т.е. творец оперен, дори само да седиш и да го слушаш и да го гледаш, има какво да научиш. Нашето оперно пеене е занаят, т.е. се краде. Думите някой път не можеш да ги разбереш, но когато гледаш физиката, какво се случва в тялото на певеца, научаваш много повече. И аз 2 години... почти до смъртта на Никола Николов съм ходил от време на време да ме чуе, да коригира и станахме много близки приятели в живота. Посещавал съм такива курсове с Александрина Милчева, с Ана Томова Синтова, с Гена Димитрова съм работил няколко пъти. Дори е идвала да ме гледа в салона, да ми се обади след спектакъл, да каже: браво, моето момче, вървиш по прав път, продължавай. Имах някаква близост такава и респект от тези хора, защото това наистина са големи творци. Ходих в Залцбург, исках да уча магистратура. И там попаднах на професор Борис Баков, който има български корени, но нали, никой не е бил в България. Имаше един шанс да ме чуе и той каза: момче,
ще те обучавам без пари, ела. И аз наистина всяка възможност, която съм имал между нашите турнета, които пътувахме в Европа, оставах и работех с него. Той ми даде едно спокойствие и една увереност в самия себе си. И си спомням, че след първия курс, който изкарах около 15 дена, всеки ден по два пъти пеехме, като се върнах на турнето, аз звучах по съвсем друг начин. И винаги съм смятал, че пътя ми е тук, в България. В Музикалната академия влязах в класа на професор Карапетров, Константин Карапетров, а в когато завършвах, се преместих в класа на Христина Ангелакова. Фактически последния ми курс съм работил с нея. С завършването в академията, тук имаше прослушване, аз се явих два пъти. И тогава професор Донев и Руслан Райчев ме поканиха да стана част от трупата. Станах част от трупата през 2001 година. Засякох част от старото поколение на театъра. Мой колега беше Ной Николов. Аз реално наследих неговите роли, след като се разделихме с него. Николай Петров беше част от трупата. Вече го нямаше това златно поколение в театъра. Тогава беше момента, в който трупата почна да се обновява. И аз имах много малко контакти с предишното поколение. Единствено с Ной Николов съм контактувал и съм се възхищавал от неговата осянка, от начина, по който пееше. Иначе аз с Мариана, с Люси, с Еделина, с Биби, с Боби, с Марио, всичките, с тях съм отраснал тук. Съм работил предимно с Светозар Донев като режисьор в театъра. С професор Гирджиков имам доста постановки, когато участвах в учебния оперен театър. Фактически тогава имах възможност да пея на сцената в Пловдив, в Русе, в София и натрупах доста опит. Почнах много късно. Мои колеги са инструменталисти, учили са музикално училище, но точно в учебния оперен театър аз много бързо почнах да компенсирам тези неща, които ги нямах. Да поемам от музиката, от емоцията на музиката, от това как се прави. Седях винаги на сцената, слушам оркестъра, гледам диригента. За мен Руслан Райчев е човека, който така ме пое и се грижеше за моето правилно развитие. Даваше ми задачи, които аз мога да изпълна. Имах тази пълна подкрепа от негова страна, по-късно и от неговия син, което аз го оценявам като, как да кажа, като дар Божий. Да имаш тази подкрепа наистина е много важно за младия артист. Пял съм с Рождественски, с Анатомова Синтова, Реквием Моцарт. Това беше една огромна среща, защото бях доста млад, неопитен. Гласа ми звучи, обаче като се притесниш,
почва да се появяват някакво тремоло, някаква нестабилност. Той се усмихваше, поглеждате със сините очи и нещата се подреждат и само каза да. Сега работя с абсолютно всички диригенти, които дирижират в България, с Григор Паликаров, Иван Кожухаров, с който направихме една уникална марица. Много се харесахме. Преживявал съм много силни моменти на сцената с него. Даже по някой път ми липсва, че в момента нямаме възможност да работим заедно. Аз винаги съм в лиричния герой, който преживява някаква любовна мъка, драма. Аз наистина искам някой път да съм много танцовален. В моята природа не е толкова развито. И смятам, че моето участие в тия спектакли е през вокалната емоция, през задачата, която имам като герой, не толкова през танца. Наистина винаги се отнася много сериозно към вокалната партия. Защото смятам, че оперетните певци трябва да имат доста добра оперна школа. Изкуствата са много близки, оперетата е, както се казва, по-малката опера. И съм свидетел на това, когато се пее пълноценно, когато емоцията е вярна с вокалната партия и с задачата на сцената, въздействието върху публиката е огромно. Първата по-сериозна роля беше една година след като влязах в трупата. И това беше в една нощ в Венеция. Трябваше да пътуваме на едно турне в Германия. И трябваше да я науча абсолютно цялата партия на немски. С към 40 минути говорни диалози. Аз тогава не говорих дума на немски. И отделно цялата партия вокална. Справих се някъде за около 45 дена. Тогава нататък имаше към 90 представления в Германия и не мога да кажа колко на български, защото тази пиеса до ден днешен, вече 20 години, е в репертуара на театъра и винаги има публика. Друга моя роля е ролята на Павлин. Първото ми участие в тази пиеса беше в Пазарджи, когато завърших консерваторията, там ме поканиха. И наистина пък дойдох в театъра, бях най-младия и бях най-подходящия и влязах в нашата продукция тук. Имаше една стара постановка, която беше на 20 години, но салона беше винаги пълен. Тя е малка роля, но с сериозно пеене и ми стана много, ми легне на сърце. И сега, когато вече 20 години по-късно отново участвам в продукцията, вече възмъжал доста, даже някой път си викам, че не съм вече подходящия за Павлин, но огромно удоволствие изпитвам да участвам в това представление. Парис е една партия с доста височини, с много широк регистър на пеене.
Имаше една практика наложена малко в оперетните театри, някои арии да се свалят с по един тон надолу и така нататък. Аз се пея в абсолютен оригинал, нищо не се сваля, защото тя е вокално предизвикателство. Дойде цигански барон. Това е все едно трубадур за операта. Когато я изпееш с всичките височини, с всичките изисквания към партията, става едно доста сложно предизвикателство. И от този момент в театъра само аз пея тази роля, както и една нож в Венеция останах сам на роля. Графиня Марица. Това е един образ, който аз смятам, че най-близкия до мен. Като образ и като емоция. И там съм участвал в три постановки. Именно това, което казах за Иван Кожухаров. Ние направихме такъв вокален образ с него, че аз само чаках да излезе в афиша, че ще я има. И излизах толкова разтоварен на сцената и се случваха такива фрази, които не всеки ден ти се отдават да можеш да ги правиш. За мен тази партия стана като балсам. Излизам, започвам и не усещам как свършва спектакъл. Публиката харесва мюзикъл, защото от тези музикални изкуства той е най-близък в момента като интонационна среда. И като танци, като забавление. Аз самия участвам в концертни изпълнения, както нали, в West Side Story изпълняваме дуета или арията Мария Мария. От класическите мюзикали, където се пее по-оперно, бих участвал с най-голямо удоволствие. В съвременните аз не се чувствам на мястото си, защото просто гласа е силен, друго се изисква от мен и от гласа и затрудняваме като среда. Това, което ме накара да се занимавам с оперно пеене е операта. Емоцията от теноровия глас, защото истината е, че тримата тенори, които започнаха да правят тези популярни концерти, те ме запалиха. 96-та година аз изгледах на видео един концерт и, дето се казва, от тогава не си затворих устата. Така открих, че аз имам глас, че аз съм тенор, че емоцията, която произвежда моето същество, е тенорова. Това е емоцията, това е гласа, който може да достигне до публиката. Изпял съм по 15-20 спектакъла на Травиата, Риголето, Бохеми, Кармен съм пял. Аз мисля, че там се чувствам най-добре. Защото винаги, когато пристъпа към една вокална партия, си превеждам целият текст. Започвам да мисля от самото начало не само по преодоляване на вокалните проблеми, а по начина как ще ги кажа думите, за да стане ясно какво правят. На оперната сцена изглеждам доста раздвижен спрямо моите колеги, защото опита, който натрупах в театъра, ми даде тази свобода. Аз не се притеснявам да се движа, да клякам, да ставам, да подскачам и въпреки всичко да изпея високия тон или фразата да се получи. Вие скивал звучи в нощта, родене той
нашите сърца. Винаги на репетиция, всеки ден пея и се пее абсолютно активно, без да се песта. Смятам, че човек, който има глас, трябва да го използва пълноценно, да не го щади толкова. Той се натренирва и не ти изневерява. Това, че се занимавам с декорите, с координацията на сцената, с конструкциите, с решенията дизайнерски, с реализацията на този на всичкия декор, който е на сцената. Това наистина е една страст, защото аз мога да бъда само артиста. Но преди 10 години нашето поколение трябваше да се пребори този театър да съществува, да остане, да го има. И ние станахме толкова близки с театъра, че след като успяхме да го запазим, всеки един от нас инвестира много от личното си време и от емоцията си. Той стана основен дом за всички нас. И преди 4 години вече имах възможността, Мариана Арсенова ми е даде тази възможност да започна да се занимавам с тези всичките неща. И тук в ъгълчето, където се седи еспициента, имаше един киногонг, който, като го натиснеш, в куларите пуска едни камбанки. Паум, паум, паум. И аз тогава си казах, ще почна от този киногонг и ще възстановя целият театър. И оттам тръгна цялата възстановка, или как да го кажа, на театъра. Няма ден, в който нещо да не се оправя от екипа и вече от 2 години започва да е видимо за публиката. И стигнах до един извод, че когато правиш една постановка, е много важно хората около тебе да заобичат, докато се роди. Защото заобичат ли, те я поддържат, те бързат за работа, идват с удоволствие. През тези 4 години открих, че това е най-важното. Много да се говори с екипите, ние подновихме много и екипите, дойдоха много млади хора, отговорни хора, промени се средата. И сега си имаме такова доверие, че просто сме като приятели. Няма граница между нас. И аз винаги, ето това е дизайнерското, да разсъждаваш и от художествената страна, и от техническата. Как да се получи тая симбиоза, за да работят за спектакъл? Принцесата на цирка трябваше да се появи точно в този момент. Както моят герой мистер Хикс казва, че в цирка е намерил своя дом, така и аз самия като актьор и като личност намерих своя дом в театъра. Тук реализирам всички мои творчески мечти, дори голяма част от личните емоции, от любовта, от срещата с тази страст. И това го има в моя герой и аз в ежедневието съм почти същия. Може би това ми помага за образа. Много искам да започна да участвам и в оперни спектакли. Защото за мен в момента гласа започна озря. Започна да пее много по-свободно. Да съм еродиран достатъчно, че да мога да го контролирам и да изпълнявам творческите си задачи, които са ми поставени от режисьорите или от диригентите. И смятам, че не, че е моя глас. Някакси Господ
го е материализирал чрез мене, трябва да му дам път да се концентрира малко в тази посока, защото това, което в момента правя, по някакъв начин за театъра, нали, като техническа дейност, ме отклонява. И мисля малко да отида в посока пеене. Надявам се да получа предложения от оперни директори, диригенти. Въпрос на шанс е. Да, винаги съм имал късмет и шанс, така че мисля, че и това ще се случи. Имах такъв юбилей, 50 годишен, и ние го направихме в театъра. Честно казано, цялата организация по този празник и след това концерта и празника и, как да кажа, купона след празника, беше организирана от моите колеги. Всеки един участваше скришно от мен, аз не знаех какво ще се случва точно. И усетих огромна любов от всички тях.